И не след дълго той беше заловен. Като... Искаш да го блъсна? Лапа. Я да го Чуролинга, чуролинга, как е? Чуролинга, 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 чуролинга. Чуролинга, чуролинга, чуролинга. Чуролинга, чуролинга. Чуролинга, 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 чуролинга. Госпожо! Чуролинга, спри! Оп, не ме оцели! Ще те оттрепва, бе. Чуролинга, чуролинга, Извинявай. чуролинга, Не, чуролинга, тук, госпожо, чуролинга, нещо чуролинга, чуролинга, чуролинга. Айде, не стига вече. Мадре мия, кучи си. Ейш, кучесинке. Махни ми белезниците, чуролинга. Я се оправиме. Тук сме, господин адвокат. Извинявам се, бях възпрепятстван.